Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен Георги Коритаров. Преди часове от Скопие дойде новината, че е завършила третата поредна лидерска среща на ръководителите на основните политически партии в опит да се намери развръзка за политическата криза. Никакви подробности не се посочват по водените разговори, по хода им, по акцентите, които са поставени, с изключение на новината, за която и самите вие може да се досетите, че са се договорили да проведат нова такава среща. Разбира се, тази вечер ние ще оставим събитието да отлежи, ще разгледаме македонската, а и балканската преса, доколкото проблема на Република Македония не е само техен национален или държавен проблем, но засяга и техния регион. В една убеденост, която имам, че кризата на Европа, независимо дали става дума за Европейския съюз или за страни, които са в непосредствена гранична близост до Евросъюза, някои от тях и с амбиции да се интегрират в средносрочно време към Европейската общност. Тази криза, основният дразнител е руската агресия, интриганското поведение на Москва, анексирането на Крим с цинизма, с който през 1938 година е осъществен аншлуса на Австрия и е присъединена Судетската област от Чехословакия. Всичко това са предвестници за наистина голям европейски проблеми. От тази гледна точка, дори в контекста на непосредствената македонска драма, която наистина може да ни засегне доста непосредствено, доста пряко, ние ще поговорим отново за Украйна или най-малкото през проблемите на руско-украинската драма, на руската окупация на украински територии за бъдещето на Европа. Затова в началото на предаването ще ви припомня с няколко минути част от интервюто ми с Михаил Касиянов, който е, както знаете, бивш руски премиер от 2000-та до 2004 година, по-късно съпредседател на Демократическата партия в Русия, съратник на Борис Немцов, един от хората, които може би отстрелвани един след друг ярките руски опозиционери, в буквалния смисъл на думата, Касиянов Комай ще остане един от последните да водят битката за демокрация. И така, припомням фрагмент от интервюто с него от въпроса за това дали изказването на Сергей Лавров, според когото България и Албания ще си разделят някой ден Македония, не е опит да се даде алиби за руската агресия срещу Украйна. Сегодня российские руководители, разрушая своими действиями архитектуру европейской безопасности, ищут себе разные другие оправдания и подтверждения для возможности изменения границ. Поэтому комментарий по Македонии, конечно, ложится в эту логику. Это и недопустимо, еще раз говорю. Российская Федерация сегодня, руководство Российской Федерации нарушает международные законы и в этой связи попало в самоизоляцию. Мисля, че вие много правилно отделяте внимание на поведението на Руската федерация в Украйна и на нейната роля в момента като страна, която нарушава принципите на международното право
и накърнява архитектурата за съвременна международна сигурност. От тази гледна точка изказването на Лавров може да се тълкува като опит да се оправдават тези действия на Русия, но във всички случаи с поведението си сегашните ръководители на Руската федерация наистина нарушават международното право и създават отношение, създават ситуация на дестабилизация. Скажите, как вы представляете себе выход от этой ситуации на Украине? Уверены ли вы, что Россия в какой-то момент отступит и не только в Восточной Украине, но и отступит от этой оккупации полуострова Крыма? Мислите ли, че Русия ще се оттегли от Крим и ще се откаже от окупацията си на полуострова и как въобще виждате изхода от ситуацията в Украина? Я верю в то, что рано или поздно, если международное сообщество и мы, демократически настроенные граждане внутри нашей Российской Федерации, будем последовательно находиться на своей позиции, а наша позиция сводится к осуждению этой агрессии, к осуждению аннексии Крыма, то рано или поздно мы добьемся изменений. Сегодня кажется, что нынешний российский режим во главе с Путиным, он как бы контролирует все. Но на самом деле уже это не так. И проблемы, с которыми сталкивается режим, будь то внутренние проблемы в экономике или внешние проблемы, связанные с санкциями и международной изоляцией, безусловно, подтолкнут к позитивным изменениям. Позитивные изменения – это исполнение Минских соглашений. И в первую очередь, конечно, это передача границы между Россией и Украиной под контроль украинских властей, ну или специальные миссии ОБСЕ, не наблюдатели, а специальные миссии ОБСЕ, контролирующие именно незыблемость границ. Да. Аз мисля, че ако международната общност и демократичните граждани на Русия последователно отстояват своите демократични разбирания, рано или късно правителството в Москва ще бъде принудено и президента Путин да отстъпят от анексията на Крим и да се върнат към принципите на международното право. В момента се създава едно впечатление, че Путин контролира всичко изцяло и че всичко едва ли не зависи само от неговата еднолична воля, но всъщност това не е така. С помощта на международен натиск и на санкциите, които упражнява западната общност към Русия, нещата могат да се променят и Руската федерация наистина може да се върне към състоянието преди анексията на Крим и разбира се да бъдат спазвани Минските споразумения, като бъде ясно очертана границата между Русия и Украина и бъдат разположени наблюдатели на Организацията за сигурност и сътрудничество, които да контролират спазването на мира. Скажите по-вашему, нужно ли, чтобы международное сообщество и Запад увеличили свои санкции против России, чтобы сделать действительно недвусмысленно свое намерение отстоять независимость Украины и принципы международного права? Мислите ли, че трябва да се увеличат санкциите на Запада срещу Русия, за да покажат недвусмислено, че отстояват принципите на териториалната цялост на Русия и принципите на международното право? Но я уверен в том, что политика Запада и Европейского Союза, в частности, должна быть принципиальной и последовательной. Принципиально и последовательно означает, что если возникли обстоятельства, которые вынудили Европейский Союз применить санкции, это означает, что эти обстоятельства должны исчезнуть. Если они не исчезают, то отменять санкции и даже разговаривать об их отмене нельзя. Если агрессия в ближайшее время увеличится, то есть будет какое-то наступление так называемых этих вот сепаратистов,
то тогда, безусловно, в рамках этой логики необходимо будет увеличить санкции. Если Минские соглашения будут исполняться, то сегодня нужно просто продлить ныне действующие санкции, но не вводить новых. Убеден съм, че политиката на Запада и на Европейския съюз ще бъде принципна и последователна. Ако са възникнали обстоятелства, които са принудили Запада да наложи санкции, то тогава най-напред трябва да изчезнат тези обстоятелства и едва след това да се мисли за отмяна на санкциите. Ако обстоятелствата не изчезнат, т.е. обстоятелствата, които са принудили да има санкции, не изчезнат, тогава санкциите не бива да бъдат отменени. Ако се стигне до ескалация на напрежението, която изисква увеличаване на санкциите, то тогава тези санкции трябва да бъдат засилени. Защото това е начина да бъде накаран режима в Москва да промени своята политика към Украйна. Припомних ви фрагмент от разговора ми с нощи с Михаил Касиянов. Това, което сега се чуваше и чувах и аз, беше много по-ясно като звучене, за разлика от телефонното впечатление с нощи, което аз имах, и може би това е причината. Сега ще ви кажа нещо, което е детайл, но е важен. Касиянов казва, ако просто се спазват Минските споразумения, тогава няма защо да бъдат увеличавани санкциите, но и не бива да бъдат отменяни сега съществуващите. Той има предвид, че санкциите, които са въведени срещу Русия в момента, не са заради кризата в източна Украйна, а първопричината за санкциите е руската агресия и окупацията на Крим. От тази гледна точка е много интересно да се тълкува и затова ще започнем разговора с моите гости, а те са Димитрин Вичев, който е от групата за обществен натиск, и Манол Глишев от Софийския дискусионен форум, с нещо, което дори Оруел, ако беше жив, едва ли би могъл да го формулира като по-труден въпрос. А това е въпроса: как си представяте Русия да се откаже от Крим? Първо, господин Коритаров, благодаря ви, че не поканихте, защото много са малко местата, трибуните, където гражданското общество може да изрази своето мнение. Искам да ви кажа, че този въпрос, от отговора на този въпрос зависи до голяма степен и ситуацията в Европа и в България. Русия има последователна външна политика спрямо съседните и страни. И тази политика не е от времето на Путин, нито на Елцин, Брежнев. То започва още преди близо 100 години. И по този въпрос ще помоля Манол да каже, защото една позиция на групата за обществен натиск публикувахме миналата седмица, за да може да обясним на нашите сънародници, че това съвсем не е случайна политика. Аз четох миналата седмица на Михаил Касиянов, който дълбоко уважавам, негова позиция, и той каза: ако аз бъда избран за президент на Русия, аз ще върна Крим. Крим, както каза госпожа Меркел на 10 май, не е анексия, това е престъпление, престъпна анексия. Ние трябва да казваме дума. Самата дума анексия носи в себе си престъпността. Това е престъпление. Да. Защото когато Украйна обявява своята независимост през 1991 година и останалите страни, и се разпада Съветския съюз, има споразумение, в което се казва, че вътрешните граници на републиката в бившия Съветски съюз се признават взаимно за международни. Има много документи в Организацията на Обединените нации, където се дефинира понятието международно призната граница. Второ, през 1994 година, когато справо Запада се притесняваше от това какво ще стане с ядреното оръжие, което освен в
Русия го има и в Украйна. Русия, Англия и Съединените американски щати в Будапеща подписаха договор, с който от една страна Украйна предаде стратегическото си ядрено въоръжение да бъде в Русия, а от друга страна Русия, Англия и САЩ станаха международни гаранти, че границите на Украйна ще бъдат ненарушими и суверенитета й уважаван. Путин с нахлуването, с зелените човечета и сега самодоволно си призна, когато в продължение на месеци не признаваше, че има намеса в Крим и че тези зелени човечета с маските са руски войници, с това нахлуване и с този тъй наречен референдум в кавички, който мъже с униформи и маски, оръжие пазаха хората, които отиват да гласуват, доказва, че не признава никакви международни договори. Заради това Русия ще бъде принудена да се съобрази. Ето по пътя на санкциите и завършвам. Санкциите бяха за това, че беше грубо престъпно нарушено международното законодателство. Ето това е нещо, което в лабораторен вид, като идеалистична концепция, може да бъде казвано. И Касиянов го казва, и други световни лидери. Режима на санкции, в зависимост от ескалация на напрежението, санкциите се увеличават и така нататък. Да, обаче в същото време много гласове се чуват. Не ни се отразяват добре и на нас тези санкции. Дайте да мислим да ги сваляме. Мисля, България скоро подписа с една от най-престъпните руски организации, нали, не знам какво си. Мисля, че това е нормално. Даже като изключим българската печална зависимост от руски пари, която е малко преувеличена в ежедневието и силно недостатъчно оценена в ръководните кръгове на страната ни, за съжаление. Так дори и това, ако изключим, нормалните гласове на нормалния бизнес от Европа, които заявяват, че все пак искат да имат своите лукративни контакти с Русия, са нещо, което е неизбежно. Разбира се, че тези гласове ще ги има. В крайна сметка нашите държави са демократични държави. Има различни мнения в тях. Само че много хубаво го каза господин Касиянов. Докато условията, обстоятелствата, при които са възникнали тия санкции, не изчезнат, няма как и самите санкции да изчезнат. Не би трябвало поне. Сега, вашия въпрос обаче беше за това, дали тия санкции са достатъчно ефективни. А какво да се прави, ако тази Русия не върне, да речем, Крим на Украйна, ако не преустанови военното нашествие в Донбас? Една, иначе, област, която би могла икономически да процъфтява. Това е сложен въпрос, защото Русия, действително не просто от 100 години, тя от много повече години не спазва своите външни договори. Тя не спазва постоянно отношение към своите международни партньори. Русия много трудно схваща, че държавите, с които тя граничи и с които тя сключва договори, са равноправни на нея международни субекти. Ние с господин Вичев и с още няколко приятели преди няколко дни публикувахме във Фактор една своя позиция групова на групата за обществен натиск, която излагаше именно този проблем, този исторически проблем, ако щете този ментален казус, че руската външна политика, че руската дипломатическа школа схваща държавите в Източна Европа, които и да са те, защото с времето, разбира се, те се менят, като законна сфера на своите външнополитически интереси. Което и да е руско правителство, без значение дали имперското, съветското или модерното правителство на Руската федерация, схваща тези държави като по-малко от самата себе си. Не само по територия и население, което природен факт, а като международно правни субекти. Много често Русия заявява, преди да се намеси или намесвайки се във вътрешните работи на някоя държава крайно грубо, с въоръжени сили, че тази държава вече не е държава. Това се е случило с Полша в 1939-та. Това личи в процеса... Южна Осетия, Абхазия, окупирани територии, не че те са държави, но просто брутално... Грузия не е държава. Грузия не беше държава в техните... И понякога не е. Това създава една фрустрация в съответните местни общества и правителства, които не знаят как да се отнасят към Русия. Руският посланник понякога се държи по всички правила на протокола, а друг път се държи като имперски комисар. И това е голям проблем.
Това личи и в процеса на създаване на Съветския съюз, гражданската война около създаването му. Когато отношението на новото създаващото се съветско управление е различно към всяка от бившите имперски провинции, отцепващи се от разпадащата се империя. Едно е към Финландия, друго е към Полша, трето е към Литва, към Латвия и Естония, четвърто е към Грузия, пето е към Украйна, която и тогава се е опитала да се обособи като независима нация. И в този момент той през 20-те години се засилва желанието, знаете, за износ на революция на младия Съветски съюз. Тогава ушким на социална основа, на Балканите много интересно на национална основа и сякаш наблюдаваме приемственост в тази руска политика сега спрямо Балканите. Отново на етническа, отново на национална или псевдонационална основа се опитва Русия да изнася проблеми. Тя не изнася... Което стана, впрочем, с никак не безобидната демонстрация пред украинското посолство. Съвсем неотдавна. Господин Коритаров, нали? Това са низ от провокации. В началото на април изтече в български медии информация, че в Одеса, в Украйна, се създава Бесарабска народна република. И в тази Бесарабска народна република водеща част са българите, бесарабските българи. После обаче разбрахме, че българи от България с български паспорти, на които пише Европейски съюз, са присъствали на създаването на тази Бесарабска народна република и точно тези направиха провокация преди 10 дни пред украинското посолство на 17 май. Те бяха около 20-25 човека. Но, в пълна тайна подготвянето на митинг, ние сме свободна страна, демократична, няма никакъв проблем да заявиш пред общината, че искаш да отидеш и ще отидеш да си направиш своята акция. Но те го направиха умишлено, без никой да разбере. За да може единствено руските телевизии, телевизията на партията, руската партия в България Атака и няколко руски журналисти да отразят и вечерта, неделя, по Первий канал, който се гледа от десетки милиони руснаци, откъдето се формира цялата национална политика на Русия, заедно с още един канал Live News, излъчиха минута и половина репортаж от София, където казаха, че 1000 български граждани, недоволни от политиката на украинското правителство, което нарушава правата на бесарабските българи в Украйна. С това се опита Русия и външната политика на Русия, пропагандните центрове, да въвлекат българското правителство и България в един конфликт с Украйна. Тази политика продължи много интересно, че по същото време или малко преди това небезизвестният Божидар Димитров, професор, започва псевдопрофесора Божидар Димитров да прави едни аналогии и много странно, 2-3 дни по няколко национални телевизии, в медии, той се появява. Като че вратите са отворени за него, за да повтаря едно и също. Аз си направих труда и изгледах всички записи, прочетох всички негови интервюта. Той казваше едно и също. Божидар Димитров? Божидар Димитров. Какво? Той казваше: Македония е като Украйна, Украйна не е държава, Македония не е държава, Украйна ще се разпадне, по същия начин ще се разпадне и Македония. Много типично в руски стил изявление. Манол, защото направи едно изследване по този въпрос и какво се случи по-нататък. Какво изследване? Изследване ставаше дума за едно съпоставяне на данни от последните седмици. Много проста работа, неща публикувани съвсем видимо за всеки от нас. Един малък руски сайт, Спутник Нюс или нещо подобно беше. Да, Спутник беше заглавието му. Съобщи, препечатан в Инфомакс. Точно така. Точно така. Значи сте си направили същото изследване, дето се вика. Напечата новината в дебели кавички, че е напълно възможно България и Албания, да си поделят Македония. Представете ли си две натовски държави да си поделят някаква страна? В безобразие. След което след известно време се оказа, че външният министър на Руската федерация, господин Лавров, твърди, че подобни неща могат да бъдат извършени от Албания и България. Естествено, тази вече по такъв висок международен начин тиражирана вест. Пред съвета на федерациите, един вид. Това нещо естествено беше препечатано в доста тревожните официални медии в Македония.
Естествено, нашето външно министерство си направи труда да поиска обяснение от руското посолство и временното управление на посолството каза, че все пак, видите ли, министъра руския не е имал предвид, че това е българската официална позиция, защото тя не е такава. Естествено, че България няма никакви териториални претенции към никого, но ставало било дума за тиражирани из българското медийно пространство настроения. Само че кой ги тиражира? Тиражира ги, разбира се, руската пета колона. Да, Божидар Димитров, Кивор Киворкян, ако не се лъжа. И много интересно беше... Той Божидар е наш колега, работи в тази телевизия. Моите съболезнования. Би могъл да се обади дори ако ни гледа, да каже какво е имал предвид. Също така, за съжаление, много тревожен момент беше, че господин Красимир Каракачанов също беше тиражирал нещо подобно. Сега, аз разбирам една така романтична позиция на ВМРО, но в случая тя много тревожно съвпадна с грубиянското поведение на Руската федерация. И това не е единствения подобен случай. Поведение, аз имах повод да кажа в Нова телевизия преди няколко дни, че Лавров, образно казано, гаделичка архаичния български национализъм. Гаделичка Сан-Стефанския блян. С определена интригантска цел. Освен това, в интерес на истината, Лавров подсказва нещо. Не на широката общественост, а на определени експертни групи. Ако е законно България да иска нещо от Македония... Че Русия знае, че такива планове са разработвани. И такива планове има. Ние българите не го знаем, а някакъв си чужд министър го знае. Да, точно така. Изключително нагло. Това са планове в ранните 90 години, в генерални щабове, в Национална разузнавателна служба, като една от възможностите в случай на разпад. Не, че ще ги нападнем, а какво би станало в случай на разпад. Само, че днес България е част от НАТО и Европейския съюз и това не е възможно. Вече е услужливо премълчано. Да, значи, господин Коритаров, това, че в аналитични центрове, в стратегически центрове, в министерства, външно-военни са разработени такива варианти, това прави го всяка страна. Това е свързано с националната сигурност. Иначе като официална външна политика няма такова нещо. Аз мисля, че България е правила дарение, включително и с оръжие на Македония. И танкове подариха в първите години. Но ние трябва да се научим. Това е моето желание. Това е неговото желание. Това е на гражданското общество. Да бъдем предвидима държава с предвидимо поведение на своите управници, което е стъпило на ясни принципи, а не на задкулисни, на тайни договорки. Ние сме признали Република Македония за независима държава. Първи сме в света. Ние считаме, че нейните граници са международно признати. Тя трябва като такава да има своя път в Европейския съюз. Това е ясно, значи, като всички бял тези ден. от Русия, които идват тук тези... въпросът е голямата интрига и при покриването на двете теми в опит да станат като скачени съдове. Тезата Украйна не е държава и тезата Македония не е държава. Това става по един много, много интересен начин от нашата руска пета колона, имам предвид в България действащата руска пета колона. Едновременно от една страна се твърди от лица наистина като да речем, ако щете, може да бъде и Сидеров. Съжалявам, че произнесох това име. Но може да бъде, да речем, усещането, че едва ли не е редно България да влезе в Македония, което, слава Богу, не е така и не е позиция на нашата държава по никакъв начин и не би могло да бъде. От друга страна, че едва ли не някакви мрачни български сили, прозападни и злодейски се опитват да нахлуят в Македония, което също не е така. Всичко това цели само да оправдае фактически случилата се руска агресия в Украйна. Добре, тук ще направим реклами. След тях Божидар Димитров наистина е поискал да се включи. Ще го чуем. Ще си говорите.